И нашите нужди не се свеждат до храната, колата, почивката и всъщност ние сме най-вече душа. Така че тези потребности са ни все по-приоритетни, все по-важни и грижата за този нематериалния живот и това, което оставяме като следа. Не искаме да бъдем туристическа атракция и дестинация и просто да идват посетители. Не искаме да бъдем поредната спирка в Луна парка, защото света се е превърнал малко като децата и родителите са се качили на едно влакче на желанията и само спират тук и всичко е по чеклиста. Отмятат в чеклиста и тук бяхме, и там бяхме, децата и това видяха, и това видяха. Нашето място се стремим да бъде една райска градина и да бъде различно. И това, което е различното, е отношението, което влагаме. Влагаме себе си и в растенията, които гледаме. Отношението ни е специално и към всички деца, които посрещаме, и към всички животинки, които са наоколо. Той е начин на живот, той е светоусещане.